В пиесата на Иван Вирипаев "Слънчева линия" още от първия прочит най-силно ми направи впечатление, че сякаш, не знам, все едно е пуснал на диктофон на някакъв разговор и абсолютно естествено той прелива в своите нюанси, нали, теми, които сменя вътре. Тоест, че е абсолютно естествено, няма тая все едно театралност в лошия смисъл на думата, когато в една пиес четеш едно, второ, трето, а сякаш наистина виждаш двама живи хора, аз го гледах като на филм, сякаш първия път, когато я четох във въображението си. И това ми направи жестоко впечатление, защото е рядко добра драматургия. Първото нещо, което си помислих е как е възможно тази пиеса да е комедия. Това беше нещото, което бях доста озадачена. Да, наистина има моменти, в които се смееш, но има и моменти, в които плачеш. И просто влязох в сайта и проверих отново дали не съм объркала, но не пишеше комедия. Това беше първото нещо. Много интересна пиеса, защото на мен ми е много трудно да кажа точно какъв жанр е. Тъй като той Вирипаев обича да се заиграва с жанровете, да не е чиста трагедия, комедия, сатира. Тук отново имаме именно този типичен за него забъркан от към жанрова гледна точка стил, което е много интересно, защото предполага много различни решения пред режисьора. Предубедеността, с която си служат персонажите, много ми напомня на Пинтеровата предубеденост. Аз много обичам, когато намеря в съвременната драматургия такъв тип връзка, такъв тип препратка към онзи, как да кажа, много черен, ако мога така да го нарека, комизъм на Пинтер, който именно в тази предубеденост на персонажите, за това, че те знаят другия какво мисли, какво говори, и нали, това повторение. Искаш да кажеш, т.е. ти имаш предвид. Това е много сладко, когато се намери в съвременна драматургия. Разбира се, Вирипаев, който е драматург от световна величина, определено успява да го лови, да го пресъздаде по един, пак казвам, през неговата си мултижанрова плоскост. Много интересно и много въвличате текста, определено, от гледна точка на смяна на ситуации, защото на пръв поглед, гледайки тази пиеса, всеки може да си каже, това е някакъв битов скандал, такъв, дето сега защо път трябва да се занимавам с това? Но всъщност отдолу, като се види какви са подводните течения, как тези хора, досъщо както тангото, за което единия персонаж говори, досъщо по същия начин тези хора ту се допират един до друг, ту се раздалечават, изглежда репетирано, изглежда от много време репетирано и някакси именно това създава още повече, как да кажа, напрежение, когато един от двамата поднесе в метафората за тангото нов жест, ново движение, нов поглед или някаква нова информация. Толкова си слаб, Вернер. Може ли така? Какво си причиняваме в 5 часа сутринта? Толкова си слаб. Опитах се да пресека слънчевата линия и ето, стана каквото стана. Не е нужно да я пресичаш, нали ти казах, че това няма да доведе до нищо добро. Значи аз наистина трябва да се тегна. Ти решаваш. Непоносимо е да си живее така. Но да се разделим сякаш също вече не можем. И защо? Защото ако си тръгнеш сега, ще ми се наложи да остана с всичките ти лайна, които ти, разбира се, не смяташ да си вземеш. Половината от къщата на родителите ми, разбира се, ще вземеш със себе си, а пък всичките си лайна ще ги оставиш тук в моята половина. И после ще ми се наложи да живея в разполовена къща пълна с твоите лайна. А теб самия няма да те има. Вече си с някаква девица в половината от къщата ми, която си взел. Общата ми къща. Къщата на родителите ми. Която те са ни подарили. Защото се омъжих за теб. Моя герой се казва Вернер. От 7 години имат брак със своята съпруга Барбара.
Това, което хващаме в пиесата, е един доста дълъг скандал, който ние го хващаме към 5 часа сутринта. Те са почнали в 10 вечерта. И това е вечер, която може би от 7 години тези хора за пръв път си изказват всичко, което са замитали под килима, всичко, което по някакъв начин ги е тровило и не са му обръщали внимание в тази конкретна вечер, сякаш сега е сюблимният момент, в който ние трябва да сложим всичко на масата и да видим въобще можем ли да продължим или не можем. И моят герой, така както аз го чета и го усещам, според мен има страх от изоставяне от нея. Той някакси много се валидира себе си през нея, през връзката си с нея и е изключително важно за него да запазят брака си и през цялото време търси различни начини да я провокира, да й напомни, че тази връзка е важна и бракът. И така, в най-общи линии така, все пак да оставим на зрителите да видят и да чуят. Аз играя Барбара. Барбара и Вернер са съпруг и съпруга от 7 години. И тази вечер е вечерта, в която след всичките тези 7 години заедно, те успяват да си кажат абсолютно всичко, което са таяли, премълчавали, за да постигнат положителния резултат. Пиесата "Слънчева линия" бих я определил с едно изречение като борбата за свобода на индивида, който бива движен от собствената си самота във взаимоотношенията с другия, другите и самотата като продукт на съществуването му в света, в Вселената. Какво искаш от мен, Вернер? В 5 часа сутринта зададох ти конкретен въпрос. Каква е целта ти? Какво искаш от мен? А ти какво искаш от мен, Вернер? И това е моя въпрос, Барбара. Аз първ те попитах за това. Но аз вече ти отговорих, просто ти не ме слушаш. Казах ли ти, че искам разбиране? И сега имам същия въпрос към теб. Вернер, ти какво искаш? Какво? Говориш, Барбара, какво мамка му разбиране може да очаква човек, решил да стане светец за лекарското разбиране ли? Нали е метафора, Вернер? А за какво ми е нужда тази твоя шибана метафора в 5 часа сутринта? Защото търся от теб. Ти, скъпа моя, си един диамант, Вернер. Ето защо.